искам да риме, да навине пада, като тя звъни. Няма да се обаждаш. Викам, кажете поне на детето, какво се случва? Кажете се, какво става? Тя се скара къла. И накрая, без извинение. И накрая, да. Имаш един по-възрастен. На мене никой извинение не ми даде. Извинявайте. Без така, нали, наобщо. Само на мен извинявайте. Чао. Куче, всичко гледах, ще видите тук. Как ме свалят, като куче ме свалят долу и ме дърпат. Влачиха го по земята. Влачиха по земята. Той с вързани ръце, те го стовариха на колене и го влачиха. И едно е такова, разбира се, омерита. А някакъв, поне някаква заповед за обис не ви ли показва? Добре, те показаха, те ми дадоха. Вие видяхте ли? Аз видях. Как да като никой не ти дава го четеш, той е от толкова ти го показва. Ето, заповед за обис. Ще ми достави един екземпляр от тази заповед да видя. Добре, с адвокат Марков, ти говорите ли? Ние след като ми пусаха от полицията, се пусаха, той дойде. Сина му дойде. И той ни каза да си извади медицинско и в понеделник. И оттам отидехме да вадим медицинско. Полицията. Извадихте медицинско, това е във вас, нали така? Да, да. Може ли да го погледнем? Може. Ние даже трябваше да го снимаме. И нали го снима? Да, за мен. Не, ако искате тук на близо. Чакай да има Андрей. Андрей. Я го питаме, ни какво отидеме да го... Не, камо ли ви... Значи от второ не има проблеми с хора, които не са ни... Нищо направило. Качулка на цялата работа. Те думкаха, правиха тук, що доти и така нататък. Тя кола, идвам си аз долу. Тук 20 качулки, тя погащи. От кревата погащи и седи потник. Стои отчаяна на страната. Кучета ли сме, убийци ли сме, какви сме сад, аз не мога да разбера. Просто не знам, не знам. Това държава живееме, просто това не мога да, това начин, не мога да си го обясня. Имам желание, ако има някакви хора, не някакви, то има вече много хора, които са потърпевши от полицейския произвол, просто да се обединим в една група, да подадеме жалба срещу нашата полиция, но не е тук в България, извън България, защото тук просто всичко ще се потули, както всичко се получава, както всичко се случва. И да се знае в наша държава какъв терор се упражнява върху най-обикновените хора. Това просто вече е нетърпимо, нетърпимо. То не е Краси Аврамов, то не е той, не е он. Кой ли не? Аз вече подозирам, че всеки един просто смъртен човек, който се движи по улицата, може да бъде нападнат, тръщнат на земята като наркопарон, като не знам. Да, аз днеска преживях. Аз такова нещо не съм за сами, като просто ми... Ужас, кошмар, шок и още не мога да дойда на себе си да повярвам, че това наистина ми се е случило, че не е било някакъв кошмарен сън. А добре, вие сползвам да имам някакво магазинче тук, да, магазинче. Стоки, не, не, малко София. Акцизни стоки, нещо в масата от някакъв... Нищо не, не, казваме... Аз си казвам, ето е магазин, отивайте, колкото искаш ще проверявайте. Казвам, ето, ние работим там. Магазина ми е 29 квадрата със сладки неща, безалкохолни, алкохол и цигари. 29 квадрата е този магазин, не е някакъв склад, не е нещо, борса. Работи на нашите дъщеря ми. 20 квадрата е. Това ли е тук пораженията? Има ли още някъде? Ето всичко може да се казва. Не знам, ние сега се прибирам, аз те имам и още е супер много неща. Сега се прибирам, не знам това на първо виждане съм видяла, може и да има. Може да ми нещо и крадем, от къде я знам. Водат поетни лица, ние не знаме. Аз бях много заключен с белезници, въобще не знам. Това са вика нашите поетни лица, а кои са, що са, какви са и така нататък. А протокол за обис подписахте ли? Е, подписах, да, имам. Имаш ли аз подписах, изобщо не ми нямаха да прочета. Това телефона са ми взели и ще ми 5 кутики цигари. А да, това ли е дубликат, нещо да го погледнем? Имате ли? Да, да, което е дадено. Аз обикаля с тях по тайт смисъл. Е, така правят, не се съпрявя. Чакай да видя сега, няма възражение. Ето това е. За какво беше това? Това е копия. Е, за телефоните, ето ми взеха. Три телефона, кой ще ни... Два телефона и кой е три? Три телефона ми взеха. Отнемат ви ги, какво ви казаха? За разследването? Да, ми разписка и нищо ми не казаха. На мен обяснението ми беше, че ние можем всичко. Аз викам, защо не взимате телефона, какво е това МТ, защото тук няма сигнал. Ние не можем да знам, може само на МТ детектуваме. Прокурора ни е разрешил всичко да правим. Кой е прокурор? Стана ли аз прокурора, който е разписал? Не знам, ето, не са ми оставили... Ние нямаме копия от протокола. А дали го има, дали ще го направят сега? Показах ми нещо отдалече, ама дали за мене става просто? Как да четете, ме бяха направи когато такъв
И аз гледам като те кой добре, добре, ето, проверявайте, няма проблем. Смееш ли да не се съгласяваш? Те толкова ми пиха, че какво правиш? Добре, добре, не съм го и прочел, казвам ви. Ето, имаме протокол. Да, ма, дайте ми на мене нещо, копия от него. Копия от протокол, но ще трябва да спокоя си да го видя. А те сега до утре мога да направя, примерно, до други ден. Така че, какво да ви кажа? По принцип, мисля, че трябва да остава копия от протокола, който е, нали, за проверката. А само протокол, за което ми, което ми е взето. Ето. Да, и поемните лица. И поемните лица ги има. Но те, предполагам, са хора от, от Симеонова техни хора. Така че, защото пише един от София, други откъде беше, не знам. Това не ме интересува, нека, нека си имат. Ама аз знам ги тия да не са кръци, защото да му уберат. Откъде ги знам, писа. Разбирате ли ме? Всичко да ни гледа вкъщи. А мислите ли да предприемете някакви действия? Поредоник с адвокат Марковски сме се разбрали да подадем жалба срещу полицията за тази вандалщина, която ни упражниха и за целия побой, за психически, и за физическия турмоз, и за ако всичко. Ако имаме възможност, имаме пари, ще направим и за по-нагоре, ама няма пари, така че за Страсбург как да стане? Медицинско ще си извалил. Да, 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 е, нали го показвате, снимахте ли го ви отдаве? Произвощина, това е. Че да, лошо, лошо, ако лошо. Ако бях по-млада, нямаше един ден да остана повече тук. Един ден нямаше да остана. Мъжа ми е пред пенсия, аз съм на 47 години да преживея това нещо. Нямам думи да ми се живея в тази скъпана държава. Не стига да тук 14 часа работя в този магазин. Казвай, че сте били тебе. За да си изкарам, да си покрия най-елементарните нужди, вече до там сме го докарали. Приятел, нали там казвам, че вкъщи всичко. Защо го бият днес? Защо го бият? Те питаха, питаха ли те кой има вкъщи или така да питаха ме, да, имат ли хора във вас? Викам, да, дъщеря ми с приятел е вкъщи. И те знаят къде са. Викам, като влезете, ще видите, не знам сега къде са. Кухнята ли са, то те, че са, може да пият кафе. Не мога да ви кажа къде са. И излязах, те беше за голеко, колкото се беше там. 9:30. И казвам, не знам къде са. Те влизат и го почват да го налагат. Защо? И близниците. Добре, нека, нали да не казвам се против. Примерно. Ама защо го бият? Обяснете ми. Чак ще го операция. Зарите ли го операция, има очето рите. За кого го ритете? Добре, ако приемам хипотетично, че се окаже, че това е било грешка поредна. И, и, и се появи министър Цветанов и ви се извини лично. Ще приемете ли неговите извинения? Ма какви извинения? За кого става въпрос? За кого? Ще ми компенсира ли позора, който претърпях позора, на банка? Искам да излезе в Илиенци и да ми говори един час и да ми се извинява пред всички. Аз това искам. Да ми поемеш щетите тук на разбитите врати. Какви щетите? Главата да ми... Всякъде ме боли главата. Затова ли? Нали знаеш лафа за битие? Да, аз то трепам, па после ще ти извиним. Извинявай, че то трепах. Така ли? Не става така. Бойко, като се извини, дали ще върне момичето на родителите им? Ще го върне... Нямаше прати за месо, за кучетата храна. Станахме вече тук като някакви животни. Той точно така ни третира, като животни. Не като хора с разсъдък и ум в главата, като някакви животни, които трябва да се смажат, да нямат една стотинка в джоба, да ги докара до просеч като яга и само да му викат така. Е, няма да стане. Съжалявам, трябва да ми промият мозък още. Явно няма да стане лесно. И не съм само аз. Редовно влизам във Фейсбук на тази страница, виждам хората какво пишат и виждам, че не съм аз единствено отчаяна от нашото управление, от терора, който се упражнява геноцида на целия народ, да ни докара до просеч като яга. Райца, колко хора подкрепят всъщност? Ами вече хора става към 2000 групата. 2000 души? Да. А тя е създадена лятото. Лятото някъде, юни-юли. Но въпреки всичко, след случката имаше хора в групата, които се усъмниха в истинността на нейните. Ами като го преживеят, може би аз слезнах на земята. Да, да, на мен също като видях екшена с Краси Аврамов, ми беше смешно и викам, не, не, това не може да бъде. Не е истина. Е, сега го преживях и не ми е смешно, просто, просто ми идва да, да ако имам автомата, стрелям наред, честно ви казвам. Да, хората виждат само лошите неща, винаги и търсят подвола телесена дума.